Здравейте! Това е първият епизод от нашата рубрика Q&A въпроси и отговори, в която ще се опитваме да дадем отговор на поставени от вас въпроси. Както знаете, всички можете да задавате въпроси чрез използване на специалните формуляри за това. На база на тези въпроси, ние от екипа на ДПК1 ще се опитаме да ви предоставим отговори и информация. Щастлива съм да обявя, че очевидно темата за ДПК е много интересна и предизвиква засилен интерес у всички вас. Получихме доста въпроси. Днес в първата част от рубриката ще отговорим на получените първи 7 въпроса от вас. А в следващите епизоди от рубриката ще продължим да отговаряме на вашите въпроси. Започваме с първият въпрос, зададен от вас, а той е: винаги ли изискването за преобразуване на ДПК при надвишаване на годишен оборот от 4 милиона лева или стойност на активите над 4 милиона лева е обвързано с наличието на средносписъчен брой на персонала над 50 души? Отговорът на този въпрос е следния. Законът изисква задължително преобразуване на ДПК в друг вид капиталово дружество при достигане на два кумулативни показателя. Единият от тези показатели е свързан с стойност на активи или на оборот, а именно 4 милиона лева, а другият кумулативен задължителен показател е наличието на персонал над 50 човека. Тоест, като пример, ако вашата компания има активи 5 милиона, 6 милиона, 7 милиона, 8 милиона лева или обороти в тези размери, но персонала му е под 50 човека, тогава не е необходимо да се минава през процедурата по задължително преобразуване, описана в закона. От друга страна, обратния пример, ако дружеството има активи или обороти под 4 милиона, но персонал над 50 човека, отново не е необходимо задължително преобразуване. Единствено и само при кумулативното наличие на двата критерия трябва да се направи процедура по задължително преобразуване на дружеството ДПК в друг вид капиталово дружество. Здравейте и от мен. Щастлив съм да ви посрещна в първото издание на рубриката ни Q&A, в която екипа на ДПК1 ви казва какво е ДПК и как трябва да решите проблемите си, свързани с ДПК. Въпросът, с който аз ще започна, е въпросът за запазване на мажоритарния контрол от учредителя и какви механизми могат да се използват, за да може учредителя да запази контрола си върху дружеството, без самия той да внася капиталови средства в същия размер като инвеститорите. Една от най-големите предимства на ДПК безспорно е в посоката да има гъвкав контрол от страна на фаундъра, така че той да не загуби контрола си върху дружеството. Законът предвижда поне 3 способа, в които този контрол може да бъде запазен. На първо място, за разлика от съществуващите днес ООД-та, при ДПК законът предвижда, че може да има може да има привилегировани дялове. Дялове, които дават привилегии, допълнителни права на глас на фаундъра, различни от дяловете, които могат да закупят инвеститорите. Тоест, това е първият способ. Вторият способ, който според мен е най-ефективният, е, че изрично е предвидено в закона, че при ДПК е възможно да съществува такова нещо като златна акция е познатия термин, т.е. съдружник с дялове, без чийто глас не може да бъде взето определено решение или определена серия решения. Аз лично бих ви насочил вниманието към тази възможност като най-сигурна. Огледалното право на златната акция, правото на вето, т.е. че фаундъра може да запази в дружествения договор правото си да блокира определени решения, ако той не е съгласен с тях. Тези права при всички случаи ще гарантират дори да се разводни капиталовото му участие, възможността той да запази контрола си над дружеството.
Продължаваме с следващия зададен от вас въпрос, който гласи следното. Може ли в ДПК да има изпълнителен директор? Краткият отговор на въпроса е да, може. Нещо повече. Това е едно дружество в ДПК, има възможност вие да изберете както едноличен орган на управление, разбирайте управител или управители, така и колективен орган на управление, разбирайте управителен съвет по подобие на съвета на директорите при акционерното дружество. Не само това, но закона не поставя никакво ограничение по отношение на това дали в началото да стартирате и да регистрирате своето дружество с едноличен управителен орган, т.е. с управител, и в последствие в развитие на дейността на дружеството да замените едноличният орган на управление с колективен и обратното. Това можете да го правите неограничен брой пъти в времето на съществуване на вашето дружество, така че начинът на управление да отговаря на вашите специфични нужди към съответният момент. Още нещо искам да отбележа тук. Законът не поставя никакви изисквания по отношение на броя на членовете на колективният орган, т.е. на управителния съвет, както и по отношение на мандата им. Много важно и съществено ново въведение е, че при ДПК е възможно управител, т.е. едноличен орган на управление, да бъде не само физическо лице, а юридическо лице. Следващия въпрос, на който искам да обърна внимание, е въпросът, който сме получили: защо ДПК не може да бъде холдингово дружество съгласно член 277 алинея 1 от Търговския закон. Бих искал да отбележа, че въпросът е до известна степен подвеждащо зададен. Вярно е, че в 277 алинея 1, който, да кажем, дава дефиницията за холдингово дружество, ДПК не е посочено като правна форма, наравно с останалите капиталови дружества, в които може да бъде структурирано едно холдингово дружество. Този пропуск е по-скоро пропуск на законодателя, несъобразяване, че това е едно място в Търговския закон, където ДПК би следвало да бъде споменато. Без значение от този пропуск обаче и без да отговаря формално на текста на 277 алинея 1, ДПК безспорно може да функционира като холдингово дружество, т.е. неговата цел да бъде инвестиция в дъщерни компании и контрол и управление на тези инвестиции. Разделът от Търговския закон, регулиращ ДПК, не съдържа нито една забрана в тази посока и няма пречка вие да конструирате вашето ДПК да действа по този начин. Тук трябва да отбележа, че от моя гледна точка няма пречка и до сега функциониращо като холдингово дружество ООД, например, да се преобразува в ДПК и да запази дяловете, които като холдинг държи в дъщерни компании. Така че и двата варианта са възможни и не е забранено ДПК да е холдингово дружество, по-скоро текста за холдинг не е съобразен с въвеждането на новата правна форма в Търговския закон. Следващият получен от вас въпрос: задължително ли е ДПК да обявява действителни собственици по партидата си в Търговския регистър? Да, категорично това е задължение за ДПК. Не само, че е задължение да бъдат обявени действителни собственици още при регистрацията на дружеството в Търговския регистър, но такова задължение възниква и във всеки един момент, в който бъде променена структурата на капитала и на съдружниците в дружеството, която промяна води до промяна и в действителните собственици. При настъпването на такава промяна, дружеството е длъжно в 7-дневен срок да обяви новите действителни собственици чрез нарочен формуляр в Търговския регистър. Тези задължения възникват на база разпоредбите на Закона за мерките срещу изпиране на пари, които разпоредби са общо валидни за всички търговски дружества на територията на Република България. Поради тази причина ДПК като вид търговско дружество не прави изключение, а напротив, то е длъжно с още по-голяма сила, отколкото дружествата с ограничена отговорност, да обявяват своите действителни собственици. Причината за това е, че по партидата
на ДПК, на дружествата ДПК, не се вписват нито съдружниците, нито капитала. И по тази причина, в тази връзка още по-голямо значение е правилното, надлежно и навременно обявяване на действителните собственици на тези дружества, за да има яснота за третите лица. Следващия въпрос, на който ще се опитам да дам отговор, от моя гледна точка е въпросът, който ми е задаван най-много, откакто ДПК стана реалност и почнахме да регистрираме такива дружества. И това е въпросът, той може да бъде формулиран по различен начин, но в крайна сметка се свежда до простото изречение. Забранено ли е дяловете в ДПК да имат емисионна стойност по-висока от номиналната? Основанието за този въпрос е, да кажем, своеобразният текст на член 260д алинея 4 от Търговския закон, който постановява, че номиналната стойност на всеки дял трябва да съответства на размера на вноската на съдружника. С оглед на работата ни по изработване на текста на закона и на защитата му в Народното събрание, много ясно искам да подчертая, че никога в развитието на проекта за ДПК не е стоял въпроса при ДПК да се забрани разлика между номинална и емисионна стойност на издаваните дялове. Напротив, както много от вас отбелязват, такъв подход е типичен при инвестициите в стартиращи компании. И това е допълнение на друг въпрос, който разглеждахме преди малко, за това как фаундъра може да запази контрол на дружеството, без да влага допълнителни капиталови средства. Запазва го, като запазва контрол на дяловете, срещу които дялове инвеститорът плаща много по-висока емисионна стойност. Считам, че при формулирания по този начин текст на член 260 алинея 4 е възможно договорно да бъде уговорено друго, а текста на закона е базата, която трябва да се използва, ако в дружествения договор не сме предвидели друго. Тоест, идеята на законодателя е била да гарантира, че стойността на дяла не може да бъде по-малка от номиналната му стойност, но че дела може да има емисионна стойност, която е по-висока от номиналната. Това безспорно съществува, както при всички познати ни капиталови дружества. За да няма съмнение по този въпрос, ние с колегите от DSP препоръчваме на нашите клиенти да включват в дружествения си договор изричен текст, че е възможно дружеството да издава дялове с емисионна стойност по-висока от номиналната по решение на общото събрание на съдружниците. И това за мен е подхода, който трябва да се следва. Или най-простият отговор е: не може да приемем, че е забранено при ДПК да имаме дялове с емисионна стойност по-висока от номиналната. Надявам се, с това ще преодолеем съмненията на много колеги и на много хора в практиката и ДПК-та ще бъдат възприемани като подходящи средства за получаване на инвестиции от външни инвеститори. Продължаваме с следващият въпрос. Може ли в капитала на ДПК да има непарична вноска? Да, отговорът и на този въпрос е да, може да има. В капитала непарична вноска, по подобие на останалите дружества, непаричната вноска следва да бъде оценена от три вещи лица. За разлика обаче от останалите дружества, при ДПК е предвидена по-улеснена процедура за извършване на непаричната вноска с възможността тя да бъде извършена от три вещи лица, които, забележете, се назначават не от търговския регистър, а се назначават от управителният орган на дружеството. Сами разбирате, че това спестява страшно много време. От една страна за самото дружество, от друга страна се улекотява и работата на търговския регистър, която до настоящия момент беше и органът, който назначаваше вещи лица и въобще пред него се осъществяваше цялата процедура по апортна вноска в капитала на дружествата. С този отговор приключваме първия епизод на нашата рубрика Q&A. Ако отговорите ни са ви се сторили полезни, ви приканвам да последвате
ДПК-1 в социалните канали. Очакваме и следващи ваши въпроси, на които ще се постараем да отговорим до края на следващия месец. До следващия път!